Нападение пред Капитолия. Полицай беше убит. Сградата все още е блокирана. Движението по още 6 км от автомагистрала Тракия край Чипан беше пуснато днес. Минахме. Много е хубаво. Наистина много хубаво е стана. Кога ще бъде отворен следващият участък от магистралата? След по-малко от час приключва предизборната кампания за вота в неделя. Каква е готовността на избирателните комисии? Петък, 2 април. Това са късните новини по света и у нас. Добър вечер. Атака край сградата на Капитолия в Вашингтон предизвика блокиране на района и вдигна на крак полицията. Нападателят се е врязал с колата си в двама полицаи, след което е извадил нож. Той е застрелен от служителите на реда, един от полицаите, обаче е починал от раните си. Инцидентът не изглежда свързан с тероризъм, съобщи полицията. Сградата на Капитолия беше затворена и околните улици отцепени, след като неизвестен човек се е врязал с колата си в бетонните заграждения от северната страна и е ранил двама полицаи. Районът се изпълни с полиция, в небето се появи хеликоптер. Мъжът е продължил атаката. За подозренията е излязъл от колата с нож в ръка. Полицаите са се отправили към него. Той не е реагирал на командите им. Тръгнал е към тях и те са стреляли. Установено е, че той е починал. Нападателят няма полицейско досие. Днес в сградата на Капитолия нямаше конгресмени, тъй като двете камери на конгреса са в ваканция за великденските празници. Пострадалите полицаи са откарани в болница, но за жалост единият е починал. Имена не се съобщават, докато бъдат уведомени близките. Моля обществото да продължи да споменава в молитвите си служителите от полицията на Капитолия и техните семейства. За нас е изключително трудно след събитията от 6 януари и това, което се случи днес. Едва през последните две седмици започна премахването на загражденията около сградата на Конгреса. Те бяха сложени след безпрецедентното нахлуване в него на хиляди привърженици на бившия президент Доналд Тръмп на 6 януари. У нас тече последен час от предизборната кампания. Утре е ден за размисъл преди вота в неделя. Всички близо 9400 машини за гласуване тръгнаха към секциите под строга охрана и до утре трябва да са разпределени. В Стара Загора военнослужащи изградиха палатков лагер за членове на секционните избирателни комисии от областта. А видеонаблюдението на вота в неделя няма да има. Следва от днешно решение на ВАС. Изборите в неделя ще бъдат необичайни и ще са първите у нас в условията на пандемия. Дистанция, дисциплина и дезинфекция са трите думи, които не трябва да забравяме, докато упражняваме правото си на глас. Каква е готовността? Отговора потърси Зоя Велинова. Три районни комисии в столицата ще приемат изборните книжа. Две от тях ще бъдат в Арена Армеец, а една в зала Фестивална. Според председателите им създадена е организация така, че да има достатъчно разстояние между членовете на комисии, които предават документите, като са осигурени и необходимите дезинфектанти, маски, дори и антиковид костюми за тези, които поискат. На входа на зала Арена Армеец всички членове на секционните избирателни комисии ще бъдат посрещнати от технически сътрудници. Всеки един от тях ще получи това нещо на връзка, което е личен дезинфектант, номера на поредност на влизане в залата и талоните съответно за безалкохолно, вода, чай, сандвичи, след което ще преминат през тунел за дезинфекция, преди да влязат в залата. Считам, че едно пазаруване в магазина не е по-безопасно, отколкото човек да дойде да гласува или да участва в секционна комисия и да си изпълни, така да се каже, общественото задължение. Всички мерки за обезопасяване на този процес са взети и хората не бива да се притесняват от това. За да се избегне струпването на хора при предаването на документите, на някои места в страната прибегнаха до специфични мерки. В Стара Загора военнослужащи изградиха палатков лагер за 1500 членове на секционните избирателни комисии от областта. Тези палатки са с оглед това да можем да приберем хората, да не чакат навън. Защото знаете, че помещенията в библиотеката, залите, в които те ще влизат, не са чак толкова големи, че да може толкова много хора да влязат.
А в Русе членове на мобилни секционни комисии за гласуване в COVID-отделения и в домове на болни поискаха възнаграждението им да се увеличи с 50 лева. В предаването още от деня председателят на ЦИК Александър Андреев коментира, че такива предложения не са били получени на време в ЦИК, за да могат да реагират оттам. Вече е много трудно в този етап да бъдат увеличени, защото в крайна сметка трябва да се прецени дали в предвидената разходи, които са в план сметката, има достатъчно средства, за да могат да бъдат отпуснати. Прекалено близко сме до изборите. Според премиера, ако изборите бяха насрочени от президента с една седмица по-нататък, щеше да се гласува в много по-спокойна обстановка. Виждате, пика на вълната вече е надолу. Вакцинираните стават повече от заразените. Оздравелите стигат броя на заразените. Щеше да е много по-спокойно. Нямаше да се налага в такава екстремна ситуация да подготвим и машинното гласуване, да подготвим и всички мерки. На този етап няма недостиг на членове на секционни комисии за гласуване в COVID-отделения и в домове на болни хора, тъй като са се появили доброволци, съобщиха от ЦИК. Няма да има видеонаблюдение на изборите на 4 април. Върховният административен съд остави без разглеждане искането да има такова в края на изборния ден. По-рано днес съдът не даде ход на делото по обжалваното от ЦИК решение, което разреши видеонаблюдението по време на обработването на бюлетините и го отложи за 14 април. Един от участниците в изборите и прокуратурата обаче настояха за вота в неделя да важи решението на първа инстанция и да има видеонаблюдение. Днешното съдебно решение може да се обжалва пред 5-членен състав. И последните нагласи. Ако изборите бяха днес в парламента, вероятно щяха да влязат 7 партии и коалиции. Това показва проучване на Gallup International, направено в периода между 24 и 31 март сред 1013 пълнолетни българи по метода лице в лице по поръчка на Българското национално радио. Според данните, в неделя до урните ще стигнат между 2,6 и 2,9 милиона души, а цялото изследване е на нашия сайт bntnews.bg. Коалицията ГЕРБ-СДС може да получи 28,2% подкрепа, БСП за България 20,8% според данните на Gallup International. Прогнозните резултати на Има такъв народ и ДПС са много близки. 12,9% за формацията на Слави Трифонов и 12,7% за ДПС. Още три партии имат шанс да влязат в парламента според проучването. Коалицията Демократична България е вероятно да получи 6,1%, Изправи се мутри вън 5,2%, а ВМРО 4,4%. И заради коронавируса, респективно, очакваните проблеми на тема активност, а и предвидимостта е ниска заради общата изнервена обстановка в страната, поне от протестите на сам лятото, която ни кара да мислим, че до последния ден, до последните часове, ще има динамика, а най-любопитното явно е, че и след изборния ден се очаква динамика на тема броене и може би напрежение. Според проучването, под 4%-ната бариера остават Патриотичната коалиция Воля на ФСБ с 3%, Партия Възраждане с 1,6%, АБВ с 1,4%, Републиканци за България с 1,3%, Атака с 0,6%. Проучването е направено в периода 24-31 март сред 1013 пълнолетни българи по метода лице в лице по поръчка на Българското национално радио. И по темата COVID-19 – европейска солидарност в битката с коронавируса. 5 държави от общността, сред които и България, ще получат предсрочно 2,8 милиона дози от ваксината на Pfizer. 19 държави се съгласиха да получат полагащите им се ваксини по-късно тази година, за да помогнат на тези, които имат недостиг. Така, през следващите 3 месеца у нас ще дойдат над 1 милион 151 000 дози допълнително. От пропорционалното разпределение до юни ни се полагат над 108 000 дози. Общото количество, което ще получим в този период е близо 1 милион и 260 000 дози. За сметка на по-големите доставки сега, в края на годината, през последните 3 месеца на 2021, в страната ни ще дойдат по-малко ваксини на Pfizer. Общо за България са договорени близо 5,4 милиона дози от препарата.
Европейската комисия договори ускорена доставка на 10 милиона дози от ваксината на Pfizer BioNTech през второто тримесечие на годината. Австрия, Чехия и Словения отхвърлиха предложението те да бъдат разпределени по нов начин. И занапред количествата ще се раздават в зависимост от населението на всяка страна. 19 държави решиха до юни да получават по-малко от ваксината на Pfizer, а количествата да се пренасочат към 5 държави, в които има недостиг. Сред тях е и България. Благодаря на Европейската комисия, на Урсула фон дер Лайен за всичко, което направи, включително и за ваксините днеска. Държавите членки могат да се отказват в една или друга полза на една или друга държава, за да има солидарност и всички юни месец да минем 55% от вакцинация. Допълнителните количества ще ускорят имунизацията срещу коронавирус у нас. Имайки 1 милион до края на следващия месец април, след това 1,5 милиона до май и 2 милиона вакцинирани вече до края на юни, може да кажем, че ние ще имаме наистина един така натрупан колективен имунитет. Възможно е да бъдат пренаредени приоритетните групи във вакцинационния план. Надявам се, че това ще бъде направено като корекция. Започваме първо с хората, които са примерно над 75 годишна възраст, след това от 70 до 85 годишна възраст, от 65 до 70 годишна възраст. Така че след като има вече достатъчно много дози, те ще бъдат разпределени пропорционално както към общо практикуващите лекари, така и към вакцинационните пунктове. Балтов обясни, че изборът на ваксина може да стане възможен още следващата седмица. А Нидерландия спира вакцинацията с AstraZeneca за хора под 60 години. В страната има 5 случая на образуване на кръвни съсираци след имунизация, единият от които е смъртен. Deutsche Welle съобщава, че в Германия институтът Robert Koch препоръчва вакцинираните с AstraZeneca, които са под 60 години, да получат втора доза с някоя от РНК ваксините 12 седмици след първата инжекция. Важно за шофьорите, пуснаха за движение 6-километровия ремонтиран участък на автомагистрала Тракия край Чирпан. Той е част от общо 17-километровата отсечка, която се обновява в момента. Ремонтните дейности продължават в следващия участък, който ще е затворен до 19 април. Скоростта в този участък дълго време беше ограничена до 90 км в час заради вълните по асфалта и дълбоките коловози, които се бяха образували. Ремонтът започна в началото на февруари. Сега платното е напълно обновено, с подобрено отводняване и асфалтова настилка, която може да издържи натоварване 12 тона. Всеки един асфалтов пласт е с полимер модифициран битум, което води до по-голямата му устойчивост на температурни деформации, за да не може да се получават коловози. И по средата между конструкцията от асфалтови пластове има геомрежа, която да разпредели напреженията равномерно между всяка една от лентите. Минахме. Много е хубаво. Наистина много хубаво е станало. За 3 часа се стига сигурно до Бургас. Без тия отбивания на движението и с това ограничение 90 км. За гарантиране сигурността на водачите в ремонтираните участъци се поставят нови стабилни мантинели и звукова маркировка. От днес Рилският манастир отново е достъпен за туристи и поклонници. След близо 3 месеца тази сутрин беше отворен за движение единственият път, водещ към светата обител. Той беше затворен за превозни средства, след като в началото на годината огромна скална маса падна на платното в района на голямото срутище на 3 км преди манастира. Укрепването му продължава. Докато то завърши, в участъка ще се минава под допълнително изградено пътно платно. Движението е еднопосочно и се регулира от светофарна уредба, поставени са знаци, които указват на шофьорите откъде да минават. И пак за изборите, как ще гласуват българите в чужбина. 465 са секциите зад граница. 85710 българи са заявили онлайн желанието си да гласуват. Още над 2080 с подадени хартиени заявления. Най-много са желаещите в Турция. Въпреки това секциите там са 35, колкото позволява българското законодателство в страни извън Евросъюза. В сила в страната е комендантски час от 21 до 5 сутринта, като в събота и неделя излизането е забранено. Нашите сънародници обаче ще бъдат допускани до избирателните секции след показване на български документ за самоличност. Заради изискванията за PCR тестове по границите тази година се очакват по-малко автобуси с хора, които да гласуват в България. А българите в Испания ще гласуват на фона на строги мерки срещу COVID-19. Кризата, предизвикана от пандемията, преобърна живота на много от сънародниците ни, живеещи там. Как, разказват специалните ни пратеници в Мадрид, Цветелина Йорданова и Станислав Ангелов.
Десислава Иванова живее в Мадрид от 20 години. През повечето от тях работи в туризма, но последната прекарва у дома. Миналия март 5-звездният хотел, на който е служител, затваря заради мерките срещу заразата. Остава без работа. Първоначално си мисли, че е за дни, но така минава година. Държавата поема 70% от заплатата на всеки, но не сме уволнени, не сме на борсата. Просто запазваш си мястото. Надявала се, че ще се върне на работа за Великден, но преди празниците е уведомена, че хотелът пак няма да отвори. През цялата година са ни пращали постоянно имейли, през месец-два горе-долу, с тенденция за отваряне, за подготовка и винаги ще изчакаме още малко, и ето, че мина цяла година и все още не сме отворили. В Барселона също има много българи, мнозина от тях заети в туризма. Леда Трифонова казва, че може би 90% от познатите са изгубили работата си. Част от тях успяха да получат помощи, но други не. Много се върнаха в България, други смениха мястото на резиденция към извън Барселона към някой по-малък град или населено място, тъй като там наймите са по-евтини. Сферата на туризма се усеща най-много, тъй като Испания и конкретно Барселона е туристически град и абсолютно изчезнаха туристите, стана като град призрак. Съдбата на сънародниците ни остава свързана с родината и ми се готвят да гласуват в неделя. Очевидно е и е ясно, че трябва да гласуваме, за да искаме едно по-добро бъдеще за страната ни. И Десислава и Леда очакват отпускането на мерките, идването на туристите и завръщането към предишния ритъм на живот с работа и пътувания. Всичко около изборите, първи резултати от гласуването, както и реакции на лидери и партии, може да следите в ефира ни и на сайта ни bnetnews.bg. Как ще преминат редовните парламентарни избори в необичайното време на пандемия? Отговорът на този въпрос ще търси Българската национална телевизия с ексклузивните си предавания на 4 април. Ще проследим събитията от 52 точки в страната и чужбина. Бойко Василев, Добрина Чешмеджиева и Аделина Радева ще водят избори 2021. И още от петък Московски съд постанови глоба за Twitter в размер на близо 9 милиона рубли или 117 хиляди долара по искане на руския медиен регулатор. Причина за глобата е отказ на американската социална мрежа да премахне призиви към непълнолетни за участие в неразрешени акции, съобщиха от съда. Посоченият период за нарушенията е от 22 до 24 януари. В края на същия месец в Русия се състояха масови протести в подкрепа на Алексей Навални, които се координираха в социалните медии. През март беше забранена работата на Twitter в Русия с твърдения, че от мрежата не е премахнато незаконно съдържание като детска порнография и призиви към екстремизъм. В края на миналата година пък в Русия беше прието законодателство, което затяга контрола върху социалните мрежи. Добра новина за столичани от Овче купел до центъра съвсем скоро ще се стига за 12 минути. Очаква се това да стане възможно до края на април. Виждате новите станции на метрото през погледа на нашия фоторепортер Десислава Кулелиева. Днес празнуват най-малките любители на четенето. На 2 април отбелязваме Международния ден на детската книга. Датата съвсем не е случайно избрана. Това е рождения ден на разказвача Ханс Кристиан Андерсен. Цанка Николова по темата. Антон е на 2. Едва проговорил, той вече се е гмурнал в необятния свят на книгите. Често дори има свой прочит над историите. Ако няма и чудовище. Голямо чудовище, да. И дракон. Имало вестича мила и кротка. Срещат герои с различен житейски опит и това помага и на тях да придобият по-добра представа за света около тях. Ама края най-ново ми хареса. И най-ново му с нея. За Албена и децата и четенето не е само вечерен ритуал, а бягство и спасение във всеки удобен момент. Докато чете с тях, Албена често преоткрива детето в себе си. Ако книгите са те накарали да се смееш, да плачеш, да разпознаваш себе си в някакви истории, те непременно ще ти бъдат приятел и спътник и по-нататък.
Според фондация Детски книги, много важни за възпитаването на малките читатели са книгите, в които преобладават илюстрации. Те по-лесно пренасят децата в магичния свят на четенето. И така връзката между читател и книга остава за цял живот. Ако мога да кажа с две думи какво се случва, случват се наистина позитивни промени, които ще ни помогнат да отглеждаме грамотни четящи деца. Книгите все повече помагат, дават отговори на децата, на техните въпроси в момента, обясняват им света и всъщност им помагат да растат щастливи и спокойни. А за да четат децата смислени книги, според Валентина Стоева, има нужда от въвеждане на стандарти за качество, тъй като количеството не винаги означава най-доброто. Днешните новини утре ще бъдат история, затова четете ги в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!